вечер можем да споделим Слово и да чуем думи. Думи на живот от Него. Искам да продължа своята проповед от петък, като започна с една притча. Моля всички вие да бъдете много внимателни към тази притча, защото тя говори за живота, говори за днешно време, говори за това какво се случва в света, какво се случва с хората. И това, в което се разказва за тази притча, говори за доброволното робство. Тъй като ние говорим за падащи вериги към тази притча и вярвам, че ще схванете смисъла. Това е една притча за тънката граница между свободата и робството, за доброволното робство, в което всички ние по някакъв начин участваме. И която, разбира се, звучи повече от актуална в днешно време. Какво се случва сега? Фараонът бил още млад, но вече започнал да строи своята гробница. Знаете, обикновено фараоните ги погребваха в гробници, в които пазиха тленните им останки след смъртта им. Какво правил фараонът по това време? Тъй като си скачвал на една висока планина, построявайки своята гробница все още докато е жив, седнал на едно място, на високо, и гледал надолу в долината какво се случва. Тъй като той е бил човек, който има много роби, той обичал да стои на една висока скала с изглед към долината и наблюдавал строителството. В този момент, сякаш най-добре разсъждавал върху управлението на страната, един ден поканил при себе си свещеници или жреци, за да видят, да погледнат заедно с него какво се случва в долината. Погледнете, казал фараонът към тях. Тази дълга дърволица от роби, които носят камъни, винаги сме смятали, че колкото повече роби имаме, толкова по-добре за нас. Но всъщност пропускаме, че колкото повече роби има, толкова повече разходи имаме, казва фараонът. Ние трябва да измислиме нещо. Ние трябва да направим някаква стратегия. Трябва да измислим нещо за тези роби. Хем да ни бъдат роби, хем да не им плащаме много, хем да не ги храниме много, те да се изхранват сами, да работят, да си изкарват пари и да се изхранват сами. И фараонът, правейки стратегия какво да направи за тези роби, обаче да го направи така, че да не се усетят. Да не се усетят. Какво става сега? Тъй като споделя това с жреците, всички толкова замислено търсят стратегия. Търсят план. Какво могат да измислят за тези роби, за тези работещи в строителството? В един момент жреците предлагат някакви неща на фараона, обаче фараона не им харесва предложенията. И той казва: измислих как да решим проблема с робите. Фараон измисли как да реши проблема с робите. Вижте какво се случва сега. Нека утре, чуйте го много внимателно това, нека утре, още преди изгрев слънце, глашатаите да оповестят, че има нов указ на фараона, който гласи следното. От днес на всички роби се подарява пълна свобода. Свалят се оковите им, а за всеки донесен камък, те ще получат по една монета и монетите могат да се обменят за храна, дрехи, жилища и дори дворци. От днес нататък всички роби са абсолютно свободни хора. Дали това е така? Указът, разбира се, бил разгласен, а на следващия ден фараонът и жреците отново се събирали на високата скала, за да видят какво се случва при строежа в долината отново.
Това, което видели, било истинско чудо. Хиляди хора се надпреварвали да носят камъни. Пот се лел от челата им. А преди това, това, което фараона забелязал и казал на жреците, виждате ли тези хора? Те не си дават никакъв зор. Ама абсолютно не бързат. Работят бавно. Стражарите пък, виждате ли ги? Не правят нищо по въпроса, за да им дават малко повече зор. А и да им дават зор, те са си мързелив народ. Обаче в един момент фараона издава нов указ и указа гласи: отутре всички роби са свободни, веригите им свалят и за всеки камък, те, който камък ще донесат тука, ще им се даде една монета. И с монетата те могат да си купат храна, могат да си купат къщи, могат да си направят уют, могат да си направят мазилки, могат да си направят всичко, което пожелаят с тази монета. И понеже робите чуха, че за всеки камък ще се плаща по една монета, това, което забелязват сега фараона и жреците отгоре, е, че онези мързеливи роби, които всякаш са на умиране, когато чуха, че ще получат за всеки камък монета, с която монета могат да си оправят бъдещето, те започнаха да се надпреварват, кой повече камъни ще донесе. И това, което ни казва историята, че въпреки потъл челото им, те продължавали да работят, продължавали да се трудят и да се надпреварват, кой по-бързо ще забогатее? Прилича ли на нещо това? Сравнявате ли го с днешно време? И вижте какво се случва. Тези, които преди едва се движили, сега да като свободни хора тичали не с по един камък, с по два камъка наведнъж. Част от стражарите напуснали службата си и също се включили в носенето на камъни. Всички се опитвали да пренесат колкото се може повече, за да получат мечтаните монети и да изградят своя нов, свободен и щастлив живот. Минали няколко месеца, фараонът продължил с любопитството и интереса да наблюдава какво се случва с неговите поданици. А промените били колосиални. Част от бившите роби обединили се в група, измислили технически приспособления, с които по-лесно да носят повече камъни. Появили се и хора, които продавали храна и вода на работниците. Животът в долината изглеждаше, че всякаш процъфтява. Със сигурност ще измислят още нови приспособления, доволно мислил фараонът. Скоро ще се разберат, ще изберат даже някой, който да ги ръководи, ще се организират, може би и ще си създадат и собствен съд. Е, нека се развиват, казва фараона. Сега се смятат за свободни, но на практика, чуйте, сега се смятат за свободни, но на практика. Но на практика са много по-зависими и животът им не е никак по-лесен. Пак носят камъни, само че работят много повече и го правят доброволно. Сега са роби на собствените си стремежи, на алчността си и на великата илюзия, че сами са си господари. Как можем да вземем тази история? Има ли някой носна кърпичка да ми даде? Как можем да вземем тази история и да сравним с това, което се случва? Thank you very much. А, така, резерва да си има. Благодаря. Как можем да вземем тази притча и да сравним с това, което се случва в днешно време? Хора живеят сякаш като свободни. Никой не им казва какво да правят. Дяволът до такава степен ангажира хората и им дава някаква фалшива свобода. Тук ли сте, хора? Дава им някаква фалшива свобода. Уж са свободни и могат да си устроят живота, но в същото време са роби на собствените си амбиции, на собствената си алчност и на това да трупат повече, да направят повече. Не една кола, две коли, три коли, четири коли.
колкото се може повече работа, не 8 часа, 12 часа, 13 часа, не една смяна, две смени, ако има такава възможност, може и три смени. А уж сме свободни, но всъщност не сме. И целта на дявола в това време е да те ангажира колкото се може с повече ангажименти, повече работа, уж да си оправиш живота, уж за децата да има, уж за внуците да има, уж да се устроиш, да живееш комфортно, да живееш добре, но уж си свободен, но всъщност не си. Не знам за вас, но аз познавам хора, които са много алчни. Хора, на които не им стига и не са доволни на това, което имат. Вижте, тук трябва да правим разлика между това да бъдеш алчен и неблагодарен на това, което имаш сега, и да обичаш развитието. Няма нищо лошо човек да иска повече и повече, така ли? Няма нищо лошо в това. Няма нищо лошо човек да бъде, да работи. Няма нищо лошо в това. Няма нищо лошо в това човек да има цели, да строи, да има коли, да има къщи. Няма нищо лошо в това. Но идеята тук е следната. Ако всичко това, което имаме, е нашата верига, какво правим? Ако сме се влюбили в материалните неща, които имаме в този свят, ако сме се привързали толкова много към материализма, какво правим тогава? Ако дявола краде всичкото ти време и не ти остава време за семейството, какво правим тогава? В момента говорим в младежкото за пете езика на любовта, говорим за семействата, говорим за това как да показваме любов към партньорите си и как нашия партньор може да ни разбира, защото всеки човек в крайна сметка говори различен език и ако искаш твоя партньор да разбира твоя любовен език, първо ти трябва да разбираш неговия любовен език и да знаеш как той те разбира, как да му показваш, че го обичаш. Защо? Защото някои хора, за някои хора е по-важно мъжът да изкарва пари, да работи и да има пари в къщи. И по този начин жената разбира, че мъжът много обича семейството. Само че при други жени не е така. Някои жени казват, в една история в тази книга се казва, една жена се оплаква и казва: какво от това, че имаме много пари? Какво от това, че имаме яхта? Какво от това, че мъжът ми не спира да работи? Да, той мисли постоянно за семейството. Дострои децата, да имаме добро бъдеще, да имаме пари, да имаме всичко, от което се нуждаем. Но каква полза, когато нямаме време с него да си разговаряме? Аз нямам нужда, казва, толкова много пари, когато изгубих мъжа си. Вече го няма, да, ние живеем в един дом, но сме си чужди. Ние не си разговаряме, ние не си поглеждаме в очите, да се питаме как си, как мина работата ти, от какво се нуждаеш. Какво е това, че има много пари? Вижте, мъжът в мисълта му е да работя повече, да печеля повече, да направя хубав дом, да имам това, да имам онова, да има за децата, да има. Той си е дал толкова много на работата и е вързан за своята работа и за алчността да печели повече и повече и повече, а изпуснал семейството. Децата му растат, един я стана наркоман, другата стана проститутка. И какво правим? Айде сега дай си парите да си върнеш децата. Хайде сега вземи всичкото си богатство, вземи къщите, които си построил, вземи колите си, продай ги и си върни децата. Отново сега започни да ги възпитаваш наново. Става ли? Хайде сега продай всичко, което имаш. Върни времето назад, бе, човек. Върни времето назад, за да си възпитаваш децата, да прекараш време със семейството си. Върни времето назад. Няма как. Дявола прави, хваща хората точно тук. Хайде сега, бе, може да работиш един час. Голяма работа, че ще закъснеш за църква. Половин час, няма проблем, че ще дойдеш точно за проповедта. Или пък, айде, бе, днес така е петък. Работи поне още един час да вземеш повече пари до вечера. Верига. Алчност, повече и повече. Не ти стигат 5 дена в седмицата, отиваш и събота.
Па не само събота, понякога толкова много ти харесват парите, които взимаш в събота, си казваш, тоя месец ще се стегна, ще отида събота, неделя, понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота и неделя. Ама аз имам рожден ден, аз трябва да изкарвам пари понеделник, вторник. И в един момент човека колабира. Колабира. Иска да стане за работа сутрин, няма я силата. И защо? Защото първо, той е толкова алчен и толкова много обича парите. Бог не е против парите. Той е против любовта към парите. Има ли разлика? Проблема не са парите. Проблема е, когато човек е сребролюбец, обича парите. Обича парите дори повече от семейството си. Обича парите дори повече от Бога. Обича парите повече от всичко друго. И толкова добре фараона гледа отгоре, наблюдава и се наслаждава, че уж тези хора сега вече са свободни, но работят повече. Има ли хора, които се разпознават някъде тук? Нямаш време за Бога, нямаш време за църква, нямаш време за служения, работа, работа и само работа и нищо повече. В един момент дойде някаква болест, не дай си Боже, стане нещо и ти намираш време. Идваш в църквата, молете се за мене. Молете се за мене. Няма нищо лошо в това, но не позволявай дявола да те вържи с алчността. Не бъди алчен. Не бъди човек, който дава цялото си време, внимание и любов към парите. Да. Едно от нещата, които стоят като верига в живота на хората днес, е алчността. Алчност. Материализъм. Мислиш само да направя това, да направя това, да направя това, да си купя къща. Няма нищо лошо в това, ама къде е Бог във всичко това нещо? Само да ти кажа, ти може да си купиш къща, може да си купиш кола, можеш да направиш сватба на детето си, на дъщеря си, но ако Бог го няма в живота ти, сватбата ще дойде и ще си отиде. Къщата, която си построил, ако стане пожар и земетресение, няма да я има. Не дай си Боже. Парите, които имаш вкъщи в сейфа или в чувала, или някъде, където си ги скрил, ако влезе някакъв крадец, както напоследък много ги има тук в квартала, ако влезе ги открадне край, парите, които си, за които си работил толкова много време и си се лишавал от семейството си, вече ги няма. И точно за това Исус казва: работете и търсете онова, което е горе, там където крадец не може да подкопае, там където ръжда не може да го разяде. Работете за небесното, търсете първо Неговото царство, Неговата воля, Неговата правда и всичко друго ще ви се прибави. Амин! А така, събудете се малко. Във второ летописи, 33 глава, Второ летописи, 33, 11. Четеме сега. Преди да ви го прочета този стих, искам накратко само да ви дам малко предистория, какво се случва в тази глава, какво се случва в тази история, за да може да влезете. Тук се разказва за периода на царете. Добрите царе, които вършиха това, което е добро пред Бога, Бог винаги отваряше врати пред тях. Те сваляха кумирите, сваляха ашерите, сваляха лъжливите богове, фалшивите богове, призоваваха народа към покаяние, водеха народа по правия път и Господ ги заобикаляше от всякъде с благословение.
Земята им беше в мир. Те благоуспяваха, бяха благословени във всяко едно отношение. Всичко, което докосваше ръцете им, благоуспяваше. Каквото сеят, те женат многократно. Обаче, когато един цар води народа в лош път, както в случая този цар, за когото ние ще четем, Манасия, който е цар на Юда в това време, какво правише той? Това, което историята ни разказваше за него, че той надмина всички в лошо, в злини. Той се допитваше до зли духове, запитвачи на зли духове, занимаваше се с гадания, омайвания, врачове, такива неща. Имаше идоли, на които той се покланя. Това, което ни разказва историята е, че той е стигнал свръх и надминал всички преди себе си в това да изостави Господа, да служи на други богове. И в един момент, докато той си гледаше живота и си правеше да му е на него добре, вижте какво се случва, когато човек е непокорен на Бога. Непокорен на Бога. Затова Господ доведе против тях военачалници на асирийския цар, та хванаха Манасия и като го туриха в окови и вързаха го с вериги, заведоха го в Вавилон. А когато беше в бедствие, помоли се на Господа своя Бог и Бог се смири и се смири много пред Бога на бащите си. И когато му се помоли, Бог даде внимание на него и послуша молбата му, та го доведе пак, кажи пак, пак в Ерусалим, на царството му. Тогава Манасия позна, че Господ, той е Бог. Какво се случва в тази история? До такава степен Манасия вършеше зло и вървеше срещу Бога и срещу неговата воля и не почиташе Бог, живееше в непокорство. Бог позволява, Бог допуска врагове да го нападат. Бог допуска врагове да дойдат в живота му и да го вържат с вериги. По същия начин, по който, когато ние живеем срещу волята на Бога и си живееме така, както на нас ни харесва, в неподчинение на Божията воля, в непокорство на Божията воля, не искаме да чуеме за Бог, не искаме и да се молиме на Бога, живееме си така, както на нас ни харесва и идва дявола, Бог допуска. Вижте, дявола не може да дойде в живота ти, ако Бог не го допусне. Сега малко мога да ви обърна. Да ви объркам. Бог допуска Сатана да дойде в живота на хората и да ги върже поради греховете им, поради непокорството. Една от причините, поради които хората са вързани днес, е поради своето непокорство към Бога. Твоето отношение към Бога може да бъде причина да бъдеш вързан. Твоето непокорство, неподчинение към Бога може да бъде причина Сатана да дойде в живота ти и да те върже. И после се чудиш, защо хващам се с едно нещо, много пъти не става. Опитвам да прогресирам, опитвам да успея, не се случва. Какво става сега? Искам да имам здраво семейство, но всеки път се разделям с жената. Защо? Жената е вкъщи една седмица и всичко е добре. Във втората седмица жената си взима багажа и си отива при майка си. Защо става така? Защо се хващам с една работа, оттам ме гонят? Хващам се с друга работа и оттам ме гонят. Какво става в живота ми? Защо? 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 Знаеш ли защо? Защото това, което Господ казва в закона, в Второзаконие, 28 глава, в проклятията е, ако ти не слушаш внимателно Божия глас и Божиите думи и Божиите повеления и не вървиш по неговия път, Господ ще изпрати противници в живота ти. Господ ще допусне това, което си посял някога, врагове да женат това, което ти си посял. Това казва Библията, хора. Бог допуска толкова много неща, болести, цири,
какви ли не неща Бог допуска върху народа, защото неговия народ много често живее в непокорство. Но слава на Бога за това, че Бог е милостив. Слава на Бога за това, че Бог все още чува. Слава на Бога за това, че все още има надежда. Хайде кажи, има надежда. И всеки път, когато неговия народ идваше на себе си и си казваше, така не става. Не мога да живея под това проклятие. Не мога да живея с тези вериги. И всеки път, когато Божия народ, казва Библията, се смири и се обърне към Бога, покай се за своите грехове, потърси Бог с цялото си сърце, премахне всички идоли от живота си, тогава Библията казва, Бог обръща лицето си към тях и им показва милост. Ако са били в робство, Господ ги извежда от робството. Ако са сеяли тая година, до година те ще пожънат стократно, защото онези, които се обръщат към Бога и се подчиняват на Неговия глас, ще успяват, ще ходят от слава в слава, от благословение в благословение. Покорство. Какво прави Манасия? Какво казва? Дай малко по-назад. Когато беше в бедствие. Е, и ние много често се молим само в бедствие. Чакаме някакво бедствие да дойде в живота ни, веднага сме на колене. Вижте какво прави Манасия. Когато беше в бедствие, помоли се на Господа своя Бог и се смири много пред Бога на бащите си. Какво да направя, Боже, питам те, за да може тези вериги, с които съм окован, да паднат? Номер едно. Чуваш ли? Смири се пред Бога. Смири се пред Бога. Когато Манасия се смири пред Бога и потърси Богът на бащите, вижте какво се случва. Следващия стих. Когато му се помоли, Бог даде внимание на него. В моя превод пише, Бог му обърна внимание. Искаш ли Бог да ти обърне внимание? Искаш ли Божието внимание да бъде насочено към тебе? Смири се. Когато ние се смирим, Бог ще ни обърне внимание. И когато Бог обърне внимание, той ще чуе молитвата ти. И виж какво прави Господ. Въпреки, че е толкова непокорен, само една молитва искрена може да промени много неща в твоя живот. Само една молитва към Бога, само една думичка към твоя Господ може да промени съдбата ти. Само една дума може да те възстанови, да те премести от мястото на проклятие в мястото на благословение. И вижте какво прави Господа. Въпреки, че той е в робство и веригите са на ръцете му, когато той се смирява и се покаива пред Бога и се обръща към него, веригите му падат и това, което Библията казва, че Господ го възстановява на неговата позиция и на неговото наследство и на неговото място, там където е бил преди това. Аз вярвам, че смирението и обръщането към Бога носи възстановяване в живота ни. Искаш ли да се възстановиш? Искаш ли силата ти да се възстанови? Искаш ли семейството ти да се възстанови? Смири се пред Бога. Той ще види, той ще чуе, той ще ти обърне внимание. И аз изповядвам, че Господ ще се намеси в твоята ситуация. Амин! Слава на Бога! Искам още един пример само да ви дам с още един цар, който по същия начин, и това е цар Йоаким в 36 глава, пак на второ летописи, в 5 стих се казва, че Йоаким бе на 25 годишен, когато се възцари и царува 11 години в Ерусалим. И чуйте, и върши зло пред Господа своя Бог. И вавилонският цар Набуходоносор влезе против него и го кова с окови и го заведе в плен в Вавилон. Колко често Сатана идва и пленява, взима, пленява, вкарва в плен. И много често, чуйте, поради непокорството, Бог вкарва в плен, допуска да бъдем вкарани в плен. Защо много често ни атакуват едни и същи болести, едни и същи немощи? Бог ли изпраща болестите? Не, Бог не изпраща болестите, но Бог много често допуска да преминеме през това, за да можем да се осъзнаем и да но се обърнем и той да ни изцери.
Така ли е? Библията не казва ли Бог наранява и Бог изцерява? Не знам в какво положение си в момента. Не знам с какво си окован. Но една от причините, основната причина, поради която си окован и вързан много често от Сатана и усещаш трудност, усещаш всякакъв някакъв черен облак е върху дома ти, върху семейството ти. Аз изговарям пълно освобождение и смирение да дойде в живота ти тази вечер. И това, което ще направим тази вечер, ще се смириме. Ще се смириме, ако искаме да видим, разбира се, възстановяване. Чуй, ако ти не вържеш дявола, той ще върже теб. Ако не се осъзнаеме, ако не се изправим и да кажем, аз няма да се примирявам с тия връзки, тия окови, Сатана, писано е, вижте, Исус казва, аз ви давам власт, аз ви давам сила и ви давам власт и сила на цялата сила над врага и нищо не може да ви навреди. Но това става тогава, когато, всъщност на кой го казва това Исус? Казва го на своите ученици, казва го на онези, които слушат гласа му, казва го на онези, които ходят в пътя му и всеки, който се изправи, всеки, който влезе от непокорство в покорство, Господ му казва, сега аз ти давам ключ, аз ти давам власт, давам ти мой авторитет, в мое име бесове ще изгонвате, в мое име нови езици ще говорите. И ако изпиете нещо смъртоносно, то никак няма да ви навреди. В името на Исус, името на Исус е ключът за всяка верига. Искаш ли ключ? Искаш ли ключ от твоята верига, която да падне долу? Исус е ключът за падащите вериги. И само онези, които се смирят да се обърнат към Него, защото е писано, към мене погледнете, спасени. Другата дума на думата спасение е избавление. Избавление. Към мене погледнете и бъдете избавени. Към мене погледнете и веригите ще паднат. На мене уповавайте. На мене се надявайте. И ще успявате. Халелуя. Един ден всяка верига, с която дявол се е опитал да върже хората, с същите тези вериги, с които той се опитвал години наред да връзва Божиите деца, с същите тези вериги ще бъде вързан той един ден. Защото онзи змей, онази старовременна змия, ще бъде вързана с веригите, с които се опитал да върже Божия народ. Време е да се научим да воюваме, хора. Когато видиш, че нещо в семейството ти не е както трябва, а ти идваш на църква, не трябва да чакаш пастора да дойде в дома ти, за да се помоли за твоя дом. Властта, която Исус е дал, е власт, която е дал не само на пасторите и служителите, е власт, която е дал на всеки, който повярва в Него. Защото е писано, че повярвалите в Мое име бесове ще изгонват. Дали стихът казва, пасторите ще изгонват? Повярвалите в Мое име. Когато виждаш, че в семейството ти нещо не е както трябва, знаете ли какво правя? Когато усещам нещо, че не е както трябва, справям се. Взимам мирото, взимам помазанието, докато спят децата ми. Отивам при тях, помазвам, разрушавам проклятие, изговарям свобода, изговарям добро бъдеще, изговарям надежда, изговарям успешен живот. Докато жена ми спи, без да знае, отивам, помазвам я. Дори тя не усеща какво правя. Помазвам я, започвам да се моля. Разхождам се из стаята, помазвам вратите, помазвам дома си, заповядвам на демонични влияния, присъства да се махнат от моя дом. Един ден, докато си седях вкъщи и виждах, че нещо в семейството ми не е както трябва между майка ми, между баща ми, постоянно се карат, Викам, няма да стоя с кръстени ръце, докато Сатана се опитва да вземе мощни на семейството.
Как си бях седнал, скочих от леглото, взех мирото и отидох в кухнята. Казвам, изправете се. Изправете се. Искам да се помоля за вас. Тогава те си справиха. Аз започнах да полагам ръце на тях и да ги помазвам в името на Исус Христос, като разчупвам проклятие, разчупвам неразбирателство, разчупвам всяко едно нещо, което дявол се опитва да направи в живота. Когато спрях молитвата, добре ли е? Да, по-добре. Защо? Защото будните християни са готови да воюват, без значение колко часа. Една вечер, докато спиех така хубаво, бяхме на едно място с много младежи, обаче трябваше да си легнеме. През нощта, в другата стая, те изгонваха демони. Молеха се един за друг, запрещаваха. В един момент слушам бум, някой влиза в стаята ми. Ставай бързо! Как да ставам бързо? Какво става? Ела, запрещаваме, молиме се в другата стая. Скачам от леглото и отивам и гледам всички заредени, всички нахъсани, гонят демони. И се присъединих към тях, молихме се и младият човек беше освободен. Ако бях малко по-мързалив, щях да кажа, оправете се, оставете ме да спя. Будните християни воюват. Ние ще воюваме за семейството си. Ние ще воюваме за църквата си. Ние ще бъдем не мързеливи войни, не лениви войни. Ние ще бъдем смели и будни войни в името на Исус Христос. И всяка верига през 2.24 ще пада. В името на Исус. Ако вярваш, че веригите падат през 2.24 година, дай някакъв знак, брат. Айде, нека всички кажем, 2.24 падат вериги от мене, от семейството ми, от църквата ми. В името на Исус ние ще ходим от слава в слава, от благословение в благословение, от благодат в благодат. Ще бъдем здрави, ще бъдем силни, ще бъдем успешни. В дома си, на работното си място, навън, навсякъде, където стъпи кракът ни, ще успяваме. Всичко, което хване ръката ми, ще успява. Бизнеса ми ще просперира в името на Исус. Църквата ми ще расте не само качествено, а и числено. В името на Исус, 2.24, сестрите ми ще се върнат. Братята ми ще се върнат. В името на Исус Христос от Назарет. Хайде, отдай слава! Отдай слава! Отдай слава така, всяка чуваш как вериги падат от семейството ти. Отдай слава така, как всякаш виждаш с очите си, как Господ заздравява семейството ти. Отдай слава на Бога така, всякаш виждаш с очите си, как здравето ти процъфтява. Отдай слава така, как всякаш както виждаш, че докосваш се до неща и те се развиват. Отдай слава, виждаш как църквата ти расте, виждаш как пасторът ти е здрав, виждаш как служителите са помазани. 2.24 падат вериги, падат окои, падат вериги, падат окои в името на Исус.